Уважаеми счетоводители, здравейте отново! Аз съм Деси Стефанова, разработчик на NSA Асистент и правя това видео днес, за да обясня нагледно как се извършва конфигурирането на отчетите, които се подават към Националния статистически институт в самия асистент, с цел те да могат да бъдат автоматично подавани, така както показах в предното видео. След като инсталирате добавката към браузъра, където може да намерите ето тук инструкции за инсталиране, отваряте, зареждате я, логвате се с вашия акаунт. Ако нямате, може да се регистрирате. Така, съответно за фирмата и контрол ние имаме само тези справки съм въвела, всички останали съм ги изтрила. Вие при регистрация ще видите тук по-голям набор от справки, които вътре съдържат конфигурационни полета. Ето така изглежда. Като тези стойности тук при вас би трябвало да са празни и се очаква вие сами да си ги попълните. Аз ще разкажа по-подробно какви са тези стойности. Първо, когато стартираме подаването на отчети, както показах предния път, започват да се отварят една по една тези справки и данните, които се попълват в тях, съответно се вземат от Excel файлове, които би трябвало да са вашите работни файлове. Сега ще отворя тези, с които аз работя, за да ви покажа. Това са примерни тестови данни. Имам един файл, в който тук би следвало да имаме списък надолу с имената на всички фирми, които управляваме, техните БУЛстати, управител, телефони и други детайли, имейл и така нататък. Тези полета от този Excel файл се мапват в ето този нулев отчет респондент. Тук вие вече ги имате добавени. Това, което трябва да направите, е да кажете от коя колона на вашия Excel файл. Ето, например, трябва да се четат. Например, тук имаме страница активни. В Excel имам страница активни. След това се слага удивителна и се пише името на колоната, от която се чете респондент името на фирмата. Това е колона А. За БУЛстата ЕИК вземаме от колона Б. И така останалите за телефон, и тук се описваме всичките колони. Сега, ако някой от поленцата ви липсва, тук не би трябвало да ги има създадени. Вие лесно може да си ги добавите от самата справка, както и от тази формичка тук. Като полетата се добавят с натискане на десен бутон, добави поле и съответно неговото име се появява тук в дясно. Като след това следва вие само да добавите името на клетката от Excel, откъдето те трябва да се изчете. Когато стартираме подаването, първо се попълва тази формичка, ако няма съществуващ отчет, след което се преминава към попълване на отчетите, на справките. Ако има вече такъв отчет, той просто се отваря за редакция. По този начин и данните от Excel, които се изчитат, единствено се редактират в тези полета, които в момента са разрешени за редакция. Така че вие може да редактирате отчети също.
неща. Показвам следващата справка. Справка предприятия. Все още имаме работа по нея, тъй като е малко по-сложна и поради тази причина в момента я конфигурирам, но не е направена завършена конфигурацията. Поради тази причина искам да я изключа, за да не ми се отваря всеки път. Просто ето тук мога да задам едно условие, което никога не може да бъде изпълнено. 2 да е равно на 1. Вследствие тук ще добавя отметка, за да може по-лесно да се изключват справките, но за сега това е варианта. И тази справка вече тук виждате, че свети зелено, което означава, че има настроено някакво условие, дали тя да се стартира или не. Така, справка заеми. По същия начин тези полета идват само че от следващия Excel файл, който вече съдържа счетоводните данни само за тази фирма. Той е примерен, също данните не са реални. Справките, които виждате тук, просто са примерно направени за видеото. Виждате, че имаме таб заеми, страница заеми в Excel, ето тук. И тази страница се конфигурира ето тук. Веднъж конфигуриран по този начин, тук с имената на клетките, означава, че за следващия клиент, т.е. ваш клиент, т.е. за следващата фирма, трябва да имаме същия вече файл със същия формат, но с неговите стойности като данни. По същия начин са екотаксите. Ето тук имаме таб екотакси. И сега за тази справка отчет за приходите и разходите за 2023 година. Както можете да видите, аз тук в този списък нямам добавено. Съответно, мога да се добавя сама. Пишем тук кода. Много е важно това, което въвеждате тук, да е кода на справката, кода на бланката, от който се взема ето от тази колона тук. Отчети за приходи и разходи. Добавяме. И започваме на чисто да правим конфигурация за тази справка. Няма да сме до сега, добавяме си я. Искаме да я конфигурираме. Как става? Примерно искаме да добавим ето това поле. Искам в него да подавам информация. Десен бутон на мишката, излиза контекстно меню и избираме добави поле. Виждате, че то се появява тук. Пише код на полето, колона номер 1. Така. Продължавам да добавям за текущата година намаление на запасите от продукция. Добавям. То влиза винаги най-отгоре се добавят новодобавени. Следващо. По този начин аз много лесно и много бързо мога да конфигурирам цялата справка за нова време. Аз данните, които съм вкарала в Excel, за пример, са само ето тази колона, за да не губим сега време. Това е колона C, на ред 3. Намирам я намаление на запасите от продукция. Тук също, ако искате, може да си имате кодовете за ваша ориентация, ако искате, може да ги нямате. Системата не ви задължава тези кодове да съществуват в Excel файловете. А по-скоро обратното, трябва тук клетката от Excel, която описвате, да съществува в Excel файла.
Описваме страница 1, ето е тук долу. Удивителна е много важно, защото удивителната е разделител между името на страницата и номера на клетката. Колона С, ред 3. Много е важно да натиснете бутона Запази промените и поради тази причина съм го сложила и долу и горе, защото когато имате по-дълъг списък с конфигурации и сте най-долу на справката, може да натиснете долния бутон. Това е единствената конфигурация, която аз въвеждам за тази справка и тя вече е готова. Това е конфигурацията. Останалите полета ги избирам за изтриване. Не съм длъжна да ги изтривам, може да останат, ако те нямат попълнена тук клетка, от която да се чете, екселска клетка. Те просто няма да се използват, няма да се попълват, няма да работят. Ако има полета, които не смятате да конфигурирате, може да ги изтриете, като първо се маркират за изтриване, след това се натиска бутон Запази. И сега пускаме подаването. Първата справка за предприятието съм изключила от подаване, като съм подала това условие. Втората справка заеми ми е конфигурирана. Екотакси също ми е конфигурирана. Субсидии не мисля изобщо да я подавам. Влизам в конфигурация, маркираме за изтриване, запази промените и тази справка изчезва от моя списък и аз няма да я подам, когато натисна подаване на отчети. Това е новата справка, която създадохме. Стартираме. За респонденти избираме първия файл, който е с таблицата с всичките ни фирми. Така. Те се зареждат тук. След това избираме файла с данните, както предния път показах. Маркирана е само тази фирма. Защо само тази фирма е маркирана за подаване? Защото има едно много важно условие, което пропуснах да ви кажа. На първия етап в клетка А1 очаквам да намеря БУЛСТАТ на фирмата. Това е нещото, по което аз разграничавам кой файл за кой от респондентите се отнася. Ако нямате тази клетка, просто този респондент тук няма да бъде засветен в зелено, тъй като няма как да открия, че вие подавате данни за него. Следователно, при стартиране наблюдаваме как данните за респондента се редактират. Справка за предприятието би трябвало да се прескочи. Започва следващата справка за отчет за приходите и разходите. Ето е новата клетка, която конфигурирахме заедно и тя се попълни. Естествено няма как да е валиден отчет, защото моите данни не са счетоводно изрядни. Тук се отбеляза чекчето. Екотакси също се очаква да се попълни. Да, нямам в екселски. Имам в екселския файл данни. Всяко едно от редчетата, които се попълват, се засветяват в червено. Субсидии стрих. Платком изобщо не съм я конфигурирал. Това е, което исках да ви покажа. Няма специфични изисквания как са форматирани екселските файлове. Просто това трябва да са вашите работни файлове. Това е за сега. Продължаваме с видеята и следващия път ще ви покажа нагледно как да инсталирате тази добавка в браузъра. Благодаря ви и успех!